Сега ще гледаш вътрешен тренинг сесия с моят екип от клоузери. Само да спомена, понеже клоузерите са доста добри, това няма да е просто някакъв повърхностен тренинг, за да покрием основите, а ще е доста по-напредно. И темата на тази сесия е точно авторитета. Повечето продавачи се мъчат да си държат авторитета и рамката по време на разговор. И повечето лидове по тази причина направо ги смачкват. Защото истината е, че в продажбите първите 2-3 минути са най-важните. Точно тогава можеш да изградиш паси авторитета и да сложиш рамка за остатъка на разговорът. Питат един-два първи въпроси, лида не им отговаря точно, после лида почва той да задава въпроси още в началото. Они става, да, това правим така. В един момент лида води разговора, ядосва се, става крив, става досаден, а пък лузера получава баси главоболието и няма никакъв авторитет. И губи още в първите 5 минути. И точно това се случи тук. Един от моите клоузери Денис си говори с една жена, обаче тя му взе авторитета много тежко, още от първите няколко минути на разговора. И тук покривам точно как да изградиш и държиш рамка и авторитет още в първите 2-3 минути на разговорът. Дори и с лид с много високо его. И по този начин ти водиш разговорът, ти държиш рамката, ти си авторитета и разбира се, по тази причина затваряш много повече сделки. И най-важното е да го правиш постоянно, така че няма повече да приказвам тук, нека направо да започнем. Нищо, Коста, Нищо, много съм болен човек. Направо. още ли? Не знам, гласа ми дали променен доста. Да. Аз сам се чувам. Да. Иначе, Коста при вас? Смисъл, Колбе, имахте ли последна няколко дена или нямахте? Денис имаше един вчера, остана с нея. Да, тя беше някаква лелка. Той стилянката вика, че е бил много труден кола с нея. Стилянката беше. Защото тя влиза в кола и вика, аз съм недоверчива, изобщо не ви вярвам. И аз викам, добре. И тя нещо обяснява и аз съм, просто седя, нещо съм се усмихнал и тя вика, аз ти обяснявам, тук гледам, ти ми се подхилваш нещо. И те почва да ми се драчи от нещото. Аз викам, чакай малко, спокой се, някакво такова. И нейният проблем беше, че просто не вярва. Защото не вярва как ти просто ще имаш някакъв продукт и някой ще дойде да си го купи. И викам, добре, ето виждаш, че ти пазаруваш. Да, аз пазарувам, но не мисля, че пък така работи за всеки един човек на света. Аз съм някакъв добре, що работи за тебе. Аз ако имам хоби, примерно с коли, ще си купя час за кола онлайн, нали така? Тя вика, да. Ако съм жена с проблем с косата, ще си купя шампуан, който ми помага за косата онлайн, нали така? Да. И тогава мислиш ли, че още не работи бизнес модела? Не вярвам как ти ще купиш някакви продукти, ще седят при тебе и ще ги продадеш. И пак се връщаме. Дай да изслушаме Кола. Да сега ще интересно, че ти Жоро и Колбе имало ли си или не? Не. Аз не се гледах, да, Денка, ти имаш доста хора, които трябва да пускат в носки скоро, така че пиши на всичките. Добре. Че Денис, тази гледаме тази жена, много голямо си е пичнал. Какво става тук? На 17 минути я пичваш. Тя се ядоса, че съм я питал. Аз се питах за с доктора, каза, че Селяна и го казал същото. И тя почна да се хили и вика, какво искаш да ти кажа? И почна. Искам да си купя апартамент. Не искам, просто съм много скептична. Ако не съм скептична, ако ми докажеш, че ти реално нещо работи, ще би работило, ще го взема. И тя почна да изпява всичко и аз просто питам нещо, тя се нервира. Демек, тя ти взела фрейма. И аз си викам, ако няма смисъл, нали, да работим, ако вече няма смисъл, защото няма и да ти покажа програмата. И тя тогава се дръпна малко, нали, почна такова да обяснява, ама пак се правеше на интересна. И аз викам, да пичваме каквото стане. Денка, човек ако не става за пич, не го пичвай. Просто не изпрати. Предпочитам да пробвам, да губя половин час от времето и да пробвам. Тя после даде objection. Вика, как ще се продават продуктите, буквално всяко едно нещо за бизнеса се захвана, хендълнах я и накрая като нямаше с какво да друга са фани, вика, трябва да помисля. Аз такъв човек, примерно, вилката ми го букна то за 7 часа. Някакъв Марто. Да, той е същия, да. Да. И такъв човек, където търси буквално оправдание във всяко едно нещо и го хендълва, защото той продължава да търси оправдание всяко едно нещо. Има ли смисъл? Защото той се чуди само как да избега. Не вярвам, че дори да хендълваш. Въпрос е, кое хендълваш? Хендълваш факта, че търси изход или пък хендълваш факта, той какво ти казва? Примерно в нейния случай тя ми вика как се продават продуктите, как ще намериш производител, де знае, че той ще е качествен. Бъдете всичко за бизнеса, дето може да се зафани. И аз ги хендълвах, като и казвам, даваме отговор. И да, Денко, че всичко това идва, защото в Discovery-то не си хендъл скептицизма. Тя каза, накрая аз винаги съм скептичен на 100%. Не на 100%, ами винаги ще има поне малко скептицизъм, докато не го пробвам. Да, обаче аз съм да как си го рефрейм, защото рефрейма за скептицизъм може да направи по много начини. Това искам да вижда, че първите пътле, тя да колко на 40 години и живее в нов живот. Що? Ще бъде скептичен цял живот. Това е една от което тя трябва да го осъзнае.
Да. И ти трябва да я помогнеш да го осъзнае. Така че скептицизъм се, защото Денка, тя ти дава толкова много обжекшени и скептични работи, защото ти не си го хендълно. Заради това тя ти го дава накрая. Тя още от преди да шоуни, objection беше скептицизъм. Така че трябва да си да влезеш на глас това да го хендълваш. Защото ти ако хендълваш първо скептицизъм, направиш рефрейма, тогава може да питаш Discovery въпроси, ще е по-склонен да ти отговаря. Да. Разбираш, защото тя ако много скептична, ако ти каже още в началото, че е много скептична, не дей да я питаш за цел сегашното положение е минало, а веднага хендълни скептицизма, тогава не прави Discovery-то. Да. Ти как го направи? Ти чакаш да ти го пусне, после пък веднага го хендълни скептицизма. Как го направи? Като ми го каза, почнах. Аз сега не помня да ми го каза точно в началото, или ми го каза след един-два въпроса, ама ми го Добре. каза някъде в Да. началото. Да, И само аз тогава защото- почнах с преприемате. Да, всеки път като получите objection, нещо, което може да изкочи, винаги се хендълва на момента, никога не се чака до после. Просто искам да си го хендълно, че тя накрая се съгласи с теб, че тя ако не се съгласила с тебе, принцип си го хендълно. Най-вероятно съм хендълно Супер. като хората. Ти се говори по телефона с Цилян, нали така? Точно така. Той нали не те отикче? Ами, Супер, радвам се. Ами не. Да. Тук веднага Да, го може... хванах, ама... Не знам. Тук Просто може, ми е- тук нали можеш поне да малко да изградиш връзка с нея с мете. Лично малко не сигурно, какво ти каза, което да строи. Нещо такова, ами не, той защо така се замисля. Сега ще каже, той ми пита много въпроси, така. Поне нещо, колкото само да се примиряваш. То се лечилаше от тук, че тя има нещо, което не иска да ти каже. Просто помогни и да ти го каже. Успях да изгледаш нашите видео. да, бих казала, че ги гледам. Добре. Би казала, че съм ги изгледала. Какво означава това, майна? Не знам. Какво означава? Бих казал, че ги изгледа. Това е още от тук, значи тя не е гледала нищо. Ама нищо не е гледала. Нашият софтуер успя да го погледнеш. Не. Софтуера, в който си намираш продукт, правиш си Нищо не е гледала. Значи. сайт, не успя така. Еми, не съм влизала вътре, не знам как да вляза, гледах го където обяснявахте. Добре, няма проблем, защото в видеята се обясняваше, че долу има линк. Но Да, няма не проблем. съм влязла, не. Няма проблем, аз ще го покажа тогава, даже ще покажа проверсията набързо, така че няма проблем. И първо да се представя, аз съм Денис, партньор на Наско от вече над година, като как провеждаме тези разговори. 15-20 минути говорим за теб, за твоето положение, да видим точно какво може да ти помогнем. И след това ще обясни програмата. Окей, помня малкото промяна, още в началото и кажи, ние работим с много малко хора, така, заради това правим срещи, да разберем малко повече за теб, да видим дали си добър кандидат да работиш с нас. Вместо да й кажеш, ще го правя 20 минути, тогава ще видя дали ще пишна или не. Да. Ти не го каза така, после казвам, че това, Да. е много това е много по-силен фрейм, отколкото стария фрейм. А това ви каза да го промените. Защото това, Добре. просто това, като ти къдем се задеш още в началото авторитет и скерците, са по-склонни да те слушат. Защото ти ако им го кажеш в средата на кола, те може да мислят, че ги лъжеш да те слушат. Ако им кажеш в началото, винаги дека помни, първи 30 секунди ти веднага показваш авторитет. Тогава ти рамкираш целия кол какъв ще бъде. Това говорих и със Стоян. Ако ти човек не го чалнеш още от началото, той после, като го чалнеш, ще се агресира човека. Ти ако беше чалнеш още в началото, ами да кажем, че съм ги гледала. Не ме оттъкчи. Мисля, брат, още от тук ти не си е чалнжнал и лека си даваш фрикшн за бъдещето. Ти като още от началото, ако още от началото влезеш с правилната рамка, правилния авторитет, ти може да го правиш през целия кол. Ако го правиш внезапно, след като не си го правил, човекът се агресира. Да. Това говорихме с това много важен принцип. Винаги, още от началото на кола, винаги си в правилния mindset, handle objection, като човекът ти звучи несигурен, го адресираш, винаги го правиш на момента. Ако тя нещо ти казва, което не ти харесва, и го кажи. А тя като ти каже, да кажем, гледаха, не знаех как да влезе, ви само ми го показахте. Имаше линк. Нещо, което тя го прави, къде не ти харесва, трябва да го адресираш на момента. Да. Винаги трябва да си в closer мод, closer мод, трябва да си постоянно, през целия кол. Не можеш само когато си искаш. Програмата ще споделя На здраве. останалите неща и така нататък. Окей? Супер. И реално преди да ти кажа каквото и да е било, какво ти е мнението за всичко, което си видял. И софтуера на видеото, и другите видеоуроци. Изглежда много лесно. Макар че лесни неща няма. Така е. Това, че изглежда лесно, означава, че като штракаме с пръста, нали всичко се получи. Просто сме го улеснили на максимум с AI, защото не го позволява. Така. И реално е любопитно, кое най-много ти хареса така в e-commerce, в нашия бизнес модел, че се насочиш от него. Не изисква много от моя страна, за да се формира всичко. Да ти нещо такова ли търсиш? Нещо, което така да кажем, по-леко да е. Ами да, защото няма да има нужда да се занимавам да търся как да стане, какво да стане, откъде да го намеря и така нататък. И ясно.
То ти ако искаш бизнес, трябва да се занимаваш. Да, има предвид, че може би с софтуера, че улесняваме всичко, ти може би, аз ти разбирам за той, което каза. Да, ама слушай, софтуера ще прави бизнес, после трябва да го въртиш. Няма просто да го направиш веднъж и гладиш пари, ще тракаш пръсти, да цял живот. Мисъл, още тук виждате, Денка това, че тя го е казала, какво ти показва, че тя е low commitment. Нали така? Да. Съгласен ли си ли просто го казваш, защото си пасва сега? Да, бе, да, защото тя е пасивен доход, тя не е нещо, което иска да го Да, да е такова като основно. да. Така че в тази ситуация, Жоро, Денско какво трябва да направи така ситуация? Да адресира. Кое да адресира? Е това, че е low effort. И как да го направи? Еми, да я пита защо търси нещо, което да не се работи и да не търси, да не се занимава. Добре. Да, може, обаче, вместо да я питаш защо го иска, просто и кажи, че няма как. Защото първо, две неща. Тя ти каза, няма нищо лесно. Ще му кажеш, пак чакай малко. Първо ми казваш, че няма нищо лесно, после ми кажеш, че нещо, което не трябва да се ангажираш с него. Защото сама казва, че нищо не е лесно, богам, ти, ако искаш да имаш реален бизнес, който да прави или какво си, без да го се че трябва да вложиш много усилия в него, трябва да занимаваш с него. И да, много ясно. Така че ти сама да кажа, че няма нищо лесно, тогава защо търсиш лесния вариант в момента. Защото тя буквално това още означава това, тя като няма комитмент и като толкова дръпната, още тук се знае, че тя няма да купи. Това докато не я промениш нея. Да. Разбрахте ли ме? Да. Съгласни ли сте или не? Добре, да. Да. Напълно. Добре, ако не сте, ми кажете да спорим. И аз съм добре. И реално, пък която е най-голяма мотивация да искаш да се занимаваш с нещо онлайн. Да, го казах и на колегата ви, просто искам някакъв допълнителен доход, от друга страна ми е интересно да пробвам. Е, супер, че искаш допълнителен доход. И реално, с какво ще мога допълнителен доход? Това най-много съм раден, когато да разговор с колегата си. Не обичам да давам такива обяснения за колко трябва да изкарам, за какво трябва да ги ползвам, в какъв период трябва да ги ползвам и така нататък. Просто искам да опитам, ако стане, ако не стане, трябва да е. Да, но все пак нали, трябва да разбера дали сме полезни за работа един с друг. Мога да ти дам една аналогия, ако нямаш нищо против. Като отидеш при доктор, ако Добре, значи Денка по правилния път тръгна с аналогията, обаче ти можеш да го обясниш по много по-лесен начин цялото нещо. Тя ти каза, искам допълнителен доход и просто да пробвам. Добре, така че това още повече показва low commitment. Допълнителен доход е много low commitment и просто да пробвам е много low commitment. Така че може да адресираш първо, не да адресираш как ще бъде повече доход, първо адресирай защо иска само да пробва, не да го направи. Защото тя, ако се влиза в майндсета, искам само да пробвам, ако стане, какъв шанс да успее, реалистично. Много по-малко. Питай не. Колко хора познаваш покрай тебе, които си ти казали, просто ще пробвам някакъв си бизнес и са се провалили. Тя ще каже страшно много. Тоест майндсет, всеки един човек, който е успял с бизнеса, има майндсета, ще го направя. Абсолютно всеки един от тях. Значи първо рефремни майндсета, че трябва да се отдаде, после рефремни дали така допълнен доход, защо не мейнтинг, защо иска само странично, защо не иска цялото нещо. И чак тогава и питай, защо иска повече пари. Чак тогава. Да. Аз и тук се и прецаках, защото той селянката го бил казал същия. Да, така, ти като ти чуваш objection, обаче не го хендълваш, ти продължаваш по фреймворка. Аз в началото тя ти пусна objection, че стане оттъкчил, че не е гледал нищо. Там за тя ти дал до сега 5 знака за commitment levels, че са много ниски и още не си адресирал. Виждах само за 3 минутки колко много може да се промени целия код. Защото тя свитно да говори с страници такива неща, какво искаш така, ти като я подкараш директно с майндсета в началото на кола, първо е различно от това, което говорила с Стилян и много повече те уважава. Майндсета е много по-важно, отколкото тя какво иска. Ние разбираме тя какво иска, да знам какъв е майндсета, сме различни, така че тук тя ти показва страшно много червени флага, така че просто трябва да ги нападнеш. Но ще искаш просто да пробваш, добре. Защо само да пробваш, не искаш да се отдеш към бизнеса? Там ще се получи, да, колко хора познаваш, които така. И всеки един човек, който е успял в бизнеса, се е отдал. Били се го се осмене. Това един човек, който е така, пробва само милионер и така. Не, няма. Трябва да го искаш това нещо. И да, има шанс да се получи, обаче имаш силно живот. Не, няма. Така. Така че реално, за да успееш, да успееш в бизнеса, ти си длъжна да си сериозна към това нещо. Не може да си просто така, защото има много конкуренция. Съгласен, да. А когато конкуренция е all-in, а ти само part-in, кой ще стигне по-напред? Много ясно, че те.
Да. Значи, реално, ти ако реално въобще искаш да правиш собствен бизнес, ти знаеш какво изисква. Че тя ти каза, искам, не искам лесно, няма лесно, обаче искам да се занимавам. Добре, така че реално ти готова ли си да правиш бизнес, да отдадеш към него, да влагаш усилия, да се занимаваш и да минеш през труден период, обаче накрая да стигнеш до този резултат. Ако не си, не трябва да работим заедно. Така веднага ще я квалифицираш дали става верно. Ако тя тогава пак не се с тебе, направо да си тръгваш, тя няма да купи. Тя от началото е мега дреслива. Ти като ти така и дадеш такъв силен фрейм, че тя не може да изкара никакви пари от някой нещо. Това си самата истина. Тя ако не се отдаде, ако не е сериозно, ако търси да не се ангажира, ако иска лесно, няма да успее. Ако иска само допълнителен доход, няма да успее. Кажи го. Това ти кажи. Ако си готов да направиш от тези рискове, да жертваш, да постигнеш това нещо, ще говорим. Ако не, просто тръгвай. Няма какво да си губим времето взаимно. Да. Ако човек е толкова неудаден, ако човек е толкова здреслив, толкова не му показа нищо, никой няма купи. Значи просто го разкарай. Тя страна не трябваше да е буко нея. И най-малкото денка, накрая, още начало, ти знаеш, че тя не е гледала видеята, да кажем, съм ги изгледала, просто я премести. От това пак шоуни, пак е деслива, тогава даваш този ултиматум. Какво си иска да успее, ако го иска, ако е склонен да го направиш, ще говорим. Ако не си готов да го направиш, дори няма да си говорим повече, няма да си го времето. Не, според мен тя можеше да купя. Стилянката, нали, окей, че я букнах от най-малкото си като тренинг за мене, защото такъв лит не съм имал. И със сигурност можеше да купя, ако го бях направил, както го каза ти. Защото тя, ако беше се съгласила, после щях да има много голям фундейшън да я напирам. Ти имаш страшно много сил тогава, тогава тя се съгласи с теб, че трябва да се отдаде, трябва да слуша, не може да е мързелива. Защото, ти даваш този ултиматум, че тя ако се съгласи с тебе, е длъжен да го спазва. Ако не се съгласи, я махаш. Това има толкова много сила това нещо. Жоро, ти разбрали го? Според теб ще е полезно в тази ситуация. Със сигурност на 100%. Няма как да е по-добре от тия, което аз съм направил. Как да не е по-добре. Ама защо ще е по-добро? Защото буквално убиваш всички птици с един куршум. Да, точно. Тя се показва, че въобще не се занимава и ти кажеш, или се занимаваш, или пък не се занимаваш. Точно, и я разкарваш, ако не искаш. И това не е... Тя, ако е толкова зрестива с коучовете, те толкова ще ни псуват нас. Защо са и затворили? Върнете и парите. Не искаме тази. Ти трябва да и преобърнеш майндсета. Аз искам да видя как ще се агресира, като ти това с доктора. Ако примерно ти има нещо. Да, много дади колегата ви. Тук ще бъде, ако кажа, че не ходя на доктор, така че... Какво искате точно да знаете? За какво ще ми трябва този допълнителен доход? Каква сума ще бъде? Кое точно ще ви помогне, когато го знаете? За да може да направите така, че да изкарам повече ли? Ами какъв интерес имате, защото все пак, ако хванеш някой от улицата и му кажеш направи това и той не може и после се оплаче, че еди кой си ми е кадал, накарал да направи това е после лош имидж върху нас. Ако следователно ние видим, че не можем да вършим работа с вас, просто по никакъв начин няма да ви ангажирам. Добре, аз нямам никакъв лимит на дохода, който искам да получавам. Просто искам да пробвам дали наистина ще се получи допълнителен доход или е просто... как да го кажа? Или по-точно да не използвам някаква дума, която да кажа, ами... Няма проблем, каквото е такова, каквото дай. За това искам, нали, просто да пробвам, да зная. Вежа тук. Значи, тук ти в началото изтърва фрейма, че ни подбираш ученици. Тук пак може да го пуснеш. Тук тя е възможност да й обясниш защо подбира малко ученици и да имаме максимална успеваемост. Първо, също така да кажеш, да видим дали човек е сериозен. Ако човек не е сериозен, просто иска само да види какво става въпрос, ние не работим с него. Ние избираме само най-сериозните хора. Тук пак ти е възможност. Друго, точно ти каза, дали наистина може да се получи. Още от тук тя ти пусква врата за ниво 3. Така че вместо, защото тя е толкова агресирана, направо напъдни там. После избереш целите. После тук веднага ти показва, че тя има съмнения. Въпросът е да разбереш, тя ще каже в теб или много съмняваш в теб или в бизнеса. Добре, рефреймваш я, че работи така и тогава я рефреймваш и зависи от нея. И тогава тя каже, в мен не съм сигурна. Защото тя вижда основно хора, които бъдат при онлайн. Има такива хора, да, така че защо не ти? Защото ти ми кажа, че ти си пуснал този рефрейм чак в обжекшните. Тогава, че е късно. Трябваше от тук, началото, като първо получиш, дали да работи, дали ще се получи така. Още тук знаеш, че човек съмня. Първо разбереш, че съмня в екома, адресирай го, тогава го обърни върху нея, хендълни го върху нея и тогава подкара за целите. Това е малко сложен случай, обаче тя толкова се агресирана, това е единствен начин да се спасиш тук. Да. Ти вече се острал яко, 4 минути яко се острал тук. Значи да си оправиш войната, да се каже.
Какво може да се постигне с това и какво не може? Мога ли аз нещо да постигна с това начинание или не мога? Защо да За мен основа, като за мен допълнителен доход не говорим за, ако трябва да го формирам в някакво число. Това ли трябва да направя? Не, аз питах за какво ви е допълнителен доход, защото ако сте доволни с работата, ако искате просто да изкарате 500 евро отделно, вие може да Не, намерите. за мен 500 евро не са доход. Казах пример. Може и 2000, може да намерите втора работа. Допълнителен доход, за да се отделя още част от времето, което няма да е сигурно час-два на ден. Естествено, не би ме задоволявало, може би 3 и нещо, 4 докато допълнителен доход. Или първоначално би ме задоволявало. Просто ми трябва по-сериозен допълнителен доход. Добре. Значи, моята цел е да закупя още едно жилище. Това е главната цел, заради която искате допълнителен доход. Или друго? Не, имам доста работи, които са в главата, но това е една от всичките. Ясно, добре. И в момента с какво се занимавате? Тук може да кажеш, ако мога да питам какви са другите. Защото те два малко се усмихна, можете да понагледаш малко. Добре, ако мога да питам, какви са другите. Ще кажа много неща. Мина ми през такова, ма викам, няма да не се вкарам още в екипа. Не. Нека, че тук две неща, ако мога да ти кажа. Първо, тя като се агресира много, може да я питаш, добре, защо е толкова ядосна, какво се случва. Аз ще кажа, че тя ти каза в началото, когато него адресира, не обичам да говоря за себе си, не обичам да говоря на въпроси. Какво означава? Второто, ако човек ти каже, че не обича да му задават въпроси. Това означава, че го е страх. Да, че нещо иска да има нещо какво да крие. Нещо е срам от себе си. Има какво да скрие. Така че тя още държа това, аз брат да ти кажа, като ти пусна това, че не иска да казва, не обича да го говори за себе си, защо не обичаш? Защото били съм го че всяка промяна почва първо с тебе. Че ти трябва да зададеш, да отговориш на неудобните въпроси. Иначе как трябва да се промислиш, ако просто тези неща ги игнорираш? Защо си толкова против някой да ти казва, да каже друг човек в тази ситуация? Разбери откъде идва това, че тя не обича да говори с хората. Винаги идва от срам или пък просто от недоверчивост. И защото тогава ще получиш скептицизъм по-рано и ще го хендълнеш на момента. Да. Просто проблем с колко само за 5 минути, тя ти е пуснала буквално 20 червени бомби, ти не си хванал ни една от тях. Просто продължаваш по твоя мисъл по фреймворка, защото заради това тя се агресира и после не купя. Да. Денка, помни, не се страхувай от това да чаленджиш хората. Това е... Да, Това е- някой път ще са... То не че ме е страх главно, някой път ме е да не се вкарам в кюпа, в което е грешка, защото Обаче- те ще просто какво стане. Обаче Другия точно... път, че някой път просто не хващам някакви много тънки работи. Не знам защо не ги фащам, после като ги гледам ги фащам, ама на момента не ги фащам. Ама тук не са тънки. Тук няма нищо тънко. Да, тук не е. По принцип. И Денка, точно в тази така, ти не искаш да влизаш в тези червени зони, но точно тези червени зони е къде правиш иска промяната на този човек в живота. Защото този човек се ядоса, защото го е срам, защото цял живот има толкова много натрупан страх, толкова много време не е правил нищо. И нормално се ядоса. Ти просто трябва да му помогнеш точно тази зона да осъзнае защо се ядосва, защото го е срам, да си изпее нещата и повече да бъдете с промяна. Ако не влезеш в тази зона с този човек, никой няма да купи. Денка, най-важното нещо е, като ползваш, това вижда за теб, Жоро, вас въобще не трябва да ви е от конфронтация. Вижте как аз научим конфронтация, аз учим да споря редовно. Аз всеки път на вас ви казвам, дай да спорим. Аз сега като вие лид, каквото да малко нещо, ако един ме каже, когато аз не го харесвам, му го казвам. И спорим, защото точно тогава те уважават. Ти в така, когато само им се подчинява и си караш, дори да не отговарят на въпросите, те не те уважават, няма авторитет, няма купят. Когато видите дори най-малката възможна конфронтация, вземайте я. Винаги трябва да приемете конфронтация с отворени ръце. Защото конфронтацията е точно къде се прави промяната, къде се варят сделките. Но този човек сам никой се конфронтира. Вашата работа е да дойдете да го конфронтирате, вижте, ти цял живот само се оправдаваш, сам си виновен, нищо не си направил. И там това ми помага сам да преодолей себе си. Ще го порам, аз по принцип съм гледал винаги да правя, нали, обратното, пак да гледам да им променя майндсета, обаче да варя малко по, така да кажем, по тях да варя. Да, ама Денка, дали ме разбира. колът, това е твоят кол, ти им помагаш на тях, не те на тебе, те ще пазят твоята рамка. И ако не могат да я издържат, техен си проблем. Мисъл, аз не ви казвам да сте газове, не ви казвам да го правите мега агресивно, просто казвам, че много пъти аз съм виждал вашите колове и бягат от конфронтацията. Защото ви е страх ли да се ядоса нещо от сорта.
Мен ми е проблем, в смисъл не че ми е проблем, аз просто много мразя някой да ми повишава тон и ми се е случвало преди, не нали на тази роля, а на предишната, като ползвах знам. и един Жоро- почва да ми повишава тон и аз да му се развикам на кола. Да, значи, пичове, това, което аз съм ви го научил до сега, всичкото е така, че това не се случва. Мисля, това не се случва често, човек да се развика под мен, не ми се случвало поне. Защото, аз искам да кажа, не да гоните спорове, не да гоните се карате един с друг, това е най-лошо нещо. Просто казвам, че конфронтацията може да се прави по добър начин, спокоен начин, и заради това правим ние. Значи, моят свет води до това нещо. Просто когато човек ви даде ред флаг и нещо както тази жена, има страшно неща, които трябва да се дресят, но не са дресирани, трябва да скочиш вътре. На мен някой пъти просто трябва да скочиш вътре. Конфронтацията не е лошо нещо, това искам да кажа. Мисъл, не ви казвам, борете, спорете, ядосвайте се с лидовете, това е много лошо. Бъдете спокойни, просто държите вашата рамка много силно. Това е най-важно. Да дръжте Добре. рамка и не позволяйте вас да ви мачкат. Ще ако вас ви мачкат, ако се пробват, това е конфронтирате. Окей, а как точно да го направим, защото ти нали кажеш да не им противоречиме на лидовете по принцип? Аз ти, Смисъл? което разбирам, преди Алекс, нали, да каже каквото и да е. Аз ти, което разбирам, примерно, чист пример, ако каже, не вярвам как могат да се продават продуктите. Тогава просто с рефлеймове му кажеш, аз не съм, или пък първо да каже, аз не вярвам, че може повече от 15 000 да направиш за един месец. И да му кажеш, примерно, аз пък не мисля така. И му обясняваш защо. Един път го рефреймваш, да му Не му, обясниш. никой не му казваш, аз мисля така. Просто Да, го те питай, точно за това имах предвид. това факт ли е? Че не можеш да кажеш повече 15 така. Факт ли е? Когато човек ти каже нещо, което знаеш, че е limiting belief, винаги питай, брате, това, що го вярваш? Това факт ли е? Откъде го вярваш? И тогава го рефреймваш. Да. Значи, Окей. продължай. Значи, Жоро, ти какво точно не разбра? Не, аз точно това ми беше въпроса, нали, как да ги конфронтираме подходиш? без да им противоречим. Да, просто как става, просто всеки път, като чуеш limiting belief, просто веднага го адресираш, питаш го откъде идва, що идва, дали им помага и тогава го рефреймваш. Мгм. Няма ред, просто когато човек ти пусне limiting belief, не знам дали може да се получи, какво те кара да казваш това? Защо не вярваш, че може да се получи? Ами винаги има шанс да се провали. Добре, ама реално има ли шанс да се получи? Да, така тогава гендоваш, защото няма нищо сигурно, зависи така от тях, трябва да намерят сигурност в себе си и поредните неща. Просто когато човек ви пусне limiting belief, винаги се адресира на момента. Просто питаш го, защо го казва това нещо. Това е ако искате система да го правите, кое ги кара да каже това нещо. Ще ти каже, ми не мога да 15к, кое те кара да кажеш това. Ще ти каже, може да се проваля, кое те кара да кажеш това. Да, Това е ако примерно най-лесен каже, начин. да, ако кажеш нещо от към гледна точка на бизнеса, примерно, не вярвам, че мога да продавам, примерно, компютри, пак искам да продавам, нали, примерно, компютри, нали, нещо такова. И тогава да нападнем майндсета му, защо не вярва, че могат да се продават компютри, или пък реално и да го нападнем ти и да го рефрейнем, че могат да се продават компютри. Да му обясним, че двете. може. И двете. Първо, хендълваш това, че продукти, брат. Има ли успешни хора, които продават компютър онлайн? Да. Добре, така че, кое те кара да кажеш, ти не можеш. Виж, първо хендълваш това и после тях ги нападаш. Да. Значи, когато нещо покрива и логистика, и емоция, хендълваш първо логистиката, тогава емоцията. Да, Ако човек ти Демек, каже, първо, че- че може да се продава и после защо той го Да. мисли. Ако човек ти каже, че е на бачка, първо даваш примера, купуваш онлайн, да, така. Добре, значи не наши бачка. Така че, кое те кара да вярваш, че ти не можеш да правиш това нещо? Първо хендълваш с логика, и тогава им връщаш върху тях. Да. Жоро, разбра ли, ще виждам, че гледаш надолу. М-м. Слушам, просто слушам. Добре, значи това отговорите на въпроса, братле. Мгм, Най-важно. да, абсолютно. Добре. Топ. Дай първо да сколчи. Виж как от 5 минути направихме 40 минути материал на фадама сега в момента. Нормално, те си трябва, защото после, нали, трябва да се използва. Да, сега Денка, всичко, което съм ти го казал, разбрал ли си го, съгласен ли си, нещо, което не си разбрал, имаш въпроси, има ли? Да, даже нямам търпение скоро да имам пак такъв генкол. Защото сега съм му, може би то сме най-гадния, мисъл като лид. Не, то си най-гадния със Не сигурност. съм имал децата такъв гаден лид, сега нямам търпение да имам втори такъв гаден лид, да използвам пак тези Да. нещата. Просто Денка запомни едно нещо, когато и каквото и да чуеш, като нещо не ти харесва, винаги го дресирай. Винаги, още в началото. Той от чилите, не. Изгледа видеята. Да кажем ги изгледах. Дори тогава винаги ги нападай. Да. Под конфронтация ставам предвид. Конфронтирай ги, защо са толкова сериозни. И тя, ако не може да се отдаде малко материали, как ще да извади 3,5к от джоба си? Никак. Така е.
Винаги просто клашиш, всеки малко ред флаг ги нападай. Все пак човек ми каже, ами не ме отекчи. Братле, малко не сигурен, какво стана? Винаги просто питате въпроси, каквото и да ти кажат защо. Защо така го отговарят? Просто Да. ви трябва как да го обясня, ви трябва толкова много да се съмнявате в тях, тъй като вашите техните отговори, че трябва да се обясняват от тебе. Ако човек ти каже, примерно, както не, това дам, ще се получи или не, просто веднага напада, че няма да се получи. Кое е как да го каже? Ако човек ти каже, тя ти каза, не обичам да го говоря за себе си, да ме пита въпроси, защо обичам да говоря за себе си? Всяко малко нещо, което ти пусне, трябва да слушате, да сте много на штрек, да го хванете и ги питате защо. Денис, ти гледа си ония кол, аз съм ти го правил с ония Едуард, който накрая с него толкова много спорихме, накрая той ме започва да ми вдига тон, аз му казах, брат, няма да работя с тебе и не го пичнах. Познат Говорили ми, мисля, може би да, защото ми е познато много ти име Да, Едуард. ама си го забрал. Колко си го забрал, Не, сигурно, обаче той вече е стар, да, аз тогава знаех малко, колко знам в момента, но това там е много добър пример, как аз човек, докато не се сме да споря с него, и накрая той не се съгласи с мен, спорим един час, той почва да обвинява държавата, че му виновна, така, ама аз не го пускам до никъде и накрая му казах, пак теб няма да пичвам, не искам да работя с теб, ти въобще не си, сега си ми показал, че не си сериозен, само виниш всеки друг, не може да приемеш, че сам си виновен за живота си. Да. Виж как с него аз с него адресирам всяко едно нещо, обаче този спич, брате ми е доста този спич. За после като свърших кола, аз съм на кола с друг лид и вече съм му подигнал тон на другия лид, без да искам. Защото просто това ми позволих на още енергия да се мини към следващия кол, което е грешка от моя страна. Казвам, че това е добър кол да слушаш как трябва да чаленджиш хората. Винаги чаленджвай всичко. Защото човек, ако не се съгласи с тебе, няма да купи. Разбира се, има изключения, но принципът си принцип. Няма смисъл да чакаме на изключенията, защото такова е малко шило. Да, точно така. Да, ако очакваш на изключението, играеш на казино. А пък ти искаш сам да контролираш твоите клоузове, нали така? Да. Ти Жоро искаш ли? Разбира се. Защо искаш? Защото искам всичко да си зависи от мен, а не да чакам. Искам 5К на месец. Ама защо искаш да зависи от тебе? За да съм отговорен аз, за да знам, че ако не направя нещо правилно, аз сам ще си го правя. Добре, топ. В момента съм в търговията. Търговия, физически магазин, онлайн. Физически, да, точно това казах и на колегата ви, че нещо, което ме е спирало до сега е това, че не съм на толкова ти с новици AI, софтуери и така нататък, макар нали, че на възраст не съм толкова голяма. Но просто не ми се е налагало да се занимавам с това и да го разбирам. Била да съм винаги в физически търговията, не съм била в електронната търговия, не съм работила, не знам какво друго да кажа. Не, това е напълно достатъчно, защото Не, това не е достатъчно въобще, защото по търговията трябва много неща. Най-вече търговия, че тя е в селс, като нас. Аз после се чу, аз ти се виках, нали, къде можеше след такова да го обърна към нея, че тя е такъв нали, търговец. Денка, първо, тя е търговец, разбери какво прави. Дали тя сподели продукти ги продаде, или пък работи с други компании и продава техните стоки. Защото ако тя е селс човек, говори с клиенти и кажи добре. Значи не ми се връзва. Ти си в търговец. Демек, ти говориш с клиенти и ги пишеш въпроси, преди да продаваш, или така. А пък не си отворен, аз питам те въпроси, за да видим какво ще направим. Това защо е така. Това не се връзва. Ако човек е в селс и не обича да задава въпроси, той това прави, тя така се изхранва, като питат хората въпроси. Не е ли така? Цената. И тя ти казва, че в търговията на фъж продукти. Какви са бъдат продукции, така и така не разбрахме. Какво прави? Всъщност. Защото това да ти каже, аз съм в търговия в физическата сфера, това е страшно общо. Нямаш никаква конкретика тук. Да. Разпитай я малко повече за какво прави, що го прави, как продава, така. Защото ако тя говори с клиенти да им продава неща, тя толкова много си противоречи в момента, че няма на къде. Така е. да, това не е проблем, че не сте работили с AI или не ги разбирате, защото точно за това сме ние тук да ви обясним да ви помогнем с нещата. Защото ако ти не разбираш нещо и ти се наложи в каквото и да е сценарий, да кажем, че ако 24 часа не се научиш да използваш AI, ще стане еди какво си, ти си предадена да го научиш. Въпросът е колко сигурно ти трябва това нещо и колко ти е спешно. Ако наистина имаш желанието да купиш жилище, да си изпълниш другите цели, които са ти в главата и да изкараш допълнителен доход, ти ще направиш всичко възможно да го научиш, нали така? Да. Точно, и за това сме ние тук, да ти улесним По принцип или да? пътя
и да ти дадем резултата към AI и знанията към AI много по-бързо, отколкото можеш да ги научиш сама в интернет или с помощта на други AI софтуери или онлайн информация. Това е едно от нещата, заради което сме ние тук. Да ти помогнем да превъзможниш това нещо. Има ли друго, което те е спирало, освен това, че не си на ти много с технологиите, с AI? И просто не съм решила до този момент. Сега съм взела такова Това е тъпи objection, просто съм го решила. решение. Мгм. Няма друга причина. Добре, Дори в момента не мога да кажа такава, не съм сещам за такава. няма проблем, аз просто питам. Искам да знам повече, за да може все пак, ако има нещо, което ви трябва повече като информация и нещо, от което се нуждаете повече, нали точно за това сме тук, за да може аз като... Брат, тя тук толкова много тяло ти кола, ти само ми се маже, ако искаш нещо да ти кажа, да ти го кажа, така. Да, но ти викам по-рано, че ти ми лошата черта на инселса, че Да. варя по тяхната сирка. Да, брат, тъс тук толкова сте смачка, тъс много ти взе фрейм още от началото. Ще Денка, помни, винаги чалендж, виждате тук, ти до сега си имал 20 възможности да чаленджнеш, не си е чаленджнал ни веднъж. Как? Само един път, не тук. Сега преди малко. За... Денка, Какво е? това не е чалендж. Тук ти се обясняваш, защо правиш и ти какво си. Това не е чалендж. Чалендж е като ти кажеш, това що го правиш. Що мислиш по този начин? Защото... Жоро го видя, тя ти е пуснала толкова много неща, просто трябва да... А ти ако почнеш още с първото най-малко нещо, че не главята е чалендж, лека по лека, може да е чалендж свободно. Ти до сега вървиш по нейната, и задържиш тук на обжеше, като те чаленджваш, тя някой чака малко. Какво правиш? Ти си човек, който само ми отговаря на въпроса. Какво ме чалендж? Какво си прекрачваш границата? Но ако границата е твоята и винаги я чаленджваш, е съвсем друга динамиката. Нека, може да гледаме този скол, защото още от първите 2 минути разбрахме какъв е проблема с него. Още от първите 2 минути разбрахме, тя ще не е купила. Това се дължи на това, че просто не си я чаленджнал. Което сега искам да го научиш по труден начин. Винаги чаленджвай всяко на малко нещо. Винаги. Защото само така ще изградиш уважение и авторитет пред лидът. Защото, Добре. ако човек се съгласява с всяко нещо с теб, ти уважаваш ли го? Ако той се съгласява за всичко с мене. Да. Ако аз смятам, че съм правда, Или пък ако той ако той знае какво прави, има с него мнение и ти го казва. Че ако човек мисля, знаеш ли, не мисли като тебе, само ти казва, да, добре, прав се, да. Или пък човек ти каже, не, брат, не е така, ето що е така. Кой човек би уважал повече? втория, Защо? защото си има лично мнение. Защото знае какво Да, прави. точно. Трудно е, мисля, на моменти психически е трудно, ама е толкова лесно, практично, че хората се съгласяват с тебе. И само така това ви е златна възможност да изградите страшно много и доверие, и авторитет. От всеки човек обича хората, които са поларни, които са крайни. Защото човек, който е в средата, съгласявам, няма мнение, никой не иска да говори с него. Човек, който знае нещо и го твърди и е уверен в себе си, от него харесват, него следват, от него купуват. Така че, това беше много важен урок за тебе и Жора попи страшно много покрай това. Значи, този принцип, Жора, ако съм видял и ти да си къде с този скол, ще отида в София да шамара лично, защото това нещо не беше ден, мога да кажа, това е най-лоша школа до сега. Да. Така че помни го, винаги чалендж. Това е най-важният урок за днеска. Значи, пича, даваше много як хъдъл, много неща се научихте и искам да видя прилагане от това нещо. Знам, че можете, много сте способни, машини сте, така че просто значи почуваме някой от вас някакви последни въпроси, нещо, като не му е харесало, като съм казал, нещо се обида, нещо иска да спори, има ли? Трябва да смисля. Не, музиката. Не бъди гей. Няма нищо, всички точно. Ай, пичове, убийте ги и чуваме се.